акордеон кючек. Айде специално за булката излезете в канал много. Айде специално за кръстника и за кръстничката специално.
за бащата, Кючека китара. Специално за Зета Кючека София. Също така и за Вулка да продължава Кючека.
продължава специално за Орхани, за всички играещи на дансинга, кючека Зънгър оригинално. Айде девятка. Айде за Айханчо специално.